се обръщайте от време на време. Обръщай се. Нико, обърни се. Това ще така. Анче, обърни се към светлина да влезе от някъде. Браво, Атка. Мини назад малко. Ето и тати да се види така на снимките. Хоп. Виждам. Колко сте? Я чакай. Виж това корабче. Ана, слез надолу малко да се снимам. Слез надолу. Нико, слез малко надолу. Обърни се малко към това, че снимам на видео. Обърни се на тъбида.